Какво става, пичове? Днес ще караме с аз Conversion Kit, моят приятел си Conversion Kit, някои с тротки. Сега първо отиваме у моя приятел Ицо с Ивайло Шофен. Оправих позицията на камерата, защото на миналото видео не беше много хубаво. И да, мисля, че сега доста по-добре се вижда и цяло, защото на миналото видео доста зле изглеждаше. Тук се качваме. Вече съм с Aeron Throttle, който се усеща 30 пъти по-добре от другия тротъл. Силно се надявам за лято да си взема с Aeron. Но по принцип и с това не е готин. Аз обичам да го карам, защото е много приятно. Нямам проблеми с полицията и доста го препоръчвам на доста хора. Защото няма никакви проблеми с полицията, пак не е бавно, дига си 55-60, доста нещо се кантари, може да правиш доста трикчета на него, можеш да го направиш по-готино, да го сложиш с Aeron седалка, супер яки неща, мафия си, всякакви такива готини аксесуари за кит. Така че пак не е зле кита. Влизаме. Опа. Но май са апгрейдите, които трябва да правя, с 100% пегове и чантичка и това е. Нямам какво друго толкова да правя. Също съм батерията, всичко. Всичко няма екранче, бе! Събрахме се. Ходим! Там? Малко духа, ама е голяма работа. То понятно не ми трябва духа толкова, защото има дървета. Да, тук нагоре! Ара някой просто гледа, няма такива дома! Ара просто няма такива дома! Аз съм по шортката. На трета. Няма го чакам този отвор, нормален си. И долу. Иначе много ми хареса топите. Брутален. И сега с Aeron Throttle се сещам много брутално. Всеки, който има кит, да си купи веднага с Aeron Throttle, защото това ти променя играта изцяло. Много брутално. И много по-бързо дава газ. Качваме карченцето. И опа, ей! Аз не мога много да кънча, защото нямам накладки, ама е така лекичко. С завойчето, ма не чак толкова. Опа. Са най-дългото. Някъде нагоре към планината.
ще го заобиколите, ама голяма работа. Бавничко караме и да ни ще ви прави. А? Не! Не! Книжки имаш ли? Е, това е бачапто. Е, това е една от Dream колите. Брат, какво ще разкри? Пуснете тази кола, пуснете я! Ето това е реално горе от топспида. 50, ама... защото сме нагоре. Иначе надолу е доста повече. Не, мисля 10 км повече. Аре бе! Тук някъде да разгледа някаква пътека. Давай нагоре! Дайте! Ама разкажем по-на овища. Да, там има някаква гледка. Е, там ще заставим. Батялкото. Елате още, елате още. Сега тук баира да видим какво прави кита. Опа, дай ви скокчета. Топа е. Тази пътечка си супер. Нагоре. Отивам да помогна на другите. Ба, толкова ли се ми слезе? Не бе, на Ивайло. Ара, Минки, изкачи го. Давай, дай му къщица. Дай, че дай малко къщица, бе. Минки, аре, карай. Нещо не знам къде сме, но... Какво е това, бе? Не, 52. 51. Давай. Много яко е така, да си караш. Майко, гати якото. Аре, тук спрем! Майко, гати якото. Абе, ние как ще минем, бе? Браво, Ицо, машина! Аз тук не мога мина! Аре, бе! През реката. Майко, са целия ще ми пръска. На водопеда! Ей! Майко, как я заболя глеза. Извиде морги! Майко. Yeah, that's clean!
Да. Аре. Ба, този човек, тук е чешмичката, бе, брат. Са на къде? Давай. Ама са на къде? Карам, аре. По те пътеки казвам да карам. Моля ме да стане. Мале, аз после къп ремонт трябва да правя тази сортинетка. Има ограда там. Ограда има, Аре малко нагоре. Его, има ли някой? Не, те още не са се нанесли. Как ще се пише? Как почва? Ама ние после ще качим. Виж, ясно. Аз много близко чуя. Брутална гледка. Ето. Мен честно ми харесва. Защото има надолу. Мале, тук лят толкова се вземе сървани. Фелин, ли? Какво е това, бе? Това са... Скалптити? Не, ме възика за... С такова са, наистина. И ти виж какво е по тавана? Това се такова образува влагата. Да. Той това го има в... пещерите. Просто хората с малко урбанен според. Сега ти имаме да купитето. Да. Е, сега едно кантарче. Опа, не това. Зачива! Настрива! Направо. Почти стигнахме на копитото. Опа, кантарче. Йо. Сега са малко сме на копитото. На всяко съм останал пастър Копчик и Ян Георгиев и Минки го дърпа. Защото ми смъртки. Минки, давай, дърпай го. И аз по-малко го дърпах, ама пастър Копчик и Ян Георгиев. Дай, машина! Нищо, не завивай! О, крап. Ето тук сме. Трябва да ги изчакам. Там колата, почти стигнахме. Па. Нямам почти... Не, батерия, 3 черти. Просто трябваше да дърпа Мицо и... много ми падна батерията. Той сам Минки го дърпа. И сме почти там. Стигнахме на копитото. За тук ще качим. Бати яката. Да, яко е. Бяхме на копитото, сега се прибираме. Беше много яко, някои снимчета, някои клипче снимахме и сега се прибираме. Ако искате още такива видеа, лайквайте, цъкайте subscribe бутона и чао!